Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Тази седмица ще бъдем заедно. Ето какво сме ви подготвили днес. България под прожекторите. За критиките на европейските институции. Разговор с бившия външен министър Ивайло Калфин. И още. Разходите на властта и приходите в бюджета. Анализ на Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Тази вечер се очаква евродепутатите да обсъдят върховенството на закона и състоянието на правовата държава у нас. И за първи път дебати за страната ни ще бъдат последвани от резолюция, която се очаква да бъде гласувана в четвъртък. Предложението за нея бе одобрено преди дни от Комисията по граждански права, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент, което беше предшествено от разгорещени дебати. По темата поканихме за коментари Ивайло Калфин, бивш министър на външните работи, бивш евродепутат, изцяло вътре в темата. Здравейте. Здравейте. Здравейте, господин Калфин. За първи път дебати за България в Европарламента ще бъдат последвани от резолюция. Нека да обясним какъв е характера на този документ. Какво след него? Документа няма законодателна стойност. Той ще изрази мнението на мнозинството в Европейския парламент. Ако се приеме тази резолюция, която беше гласувана в комисия граждански права, всъщност важното е, че Европейския парламент променя мнението си от преди година, че България е готова и препоръчва да се махне механизма за наблюдение, за мониторинг върху правосъдие и вътрешни работи. Миналата година същата тази комисия по човешки права каза, че България е изпълнила ангажиментите си и препоръчва доклада да отпадне. Това е решение. Хубаво е да го кажем и на депутати, евродепутати от ГЕРБ, защото и те не са разбрали. Решение на страните членки, не на комисията. Страните членки са единодушие. Трябва да решат да отпадне механизма за България. Сега очевидно, че се върви друга посока и развитията за последната година не са в наша полза. Сега вие казахте мнението на мнозинството и аз веднага се хващам за тези думи, защото дали наистина това, което пише в резолюцията, това, което сме видяли към момента, само да кажем скоби, не означава, че може би ще бъде това, което ще се гласува в четвъртък. Вие казвате мнение на мнозинството. Наистина ли е мнение на мнозинството? Ето мнение на мнозинството. Тези критики, които са залегнали в резолюцията. Защото това е механизма за гласуване. Няма как да търсим единодушие в Европейския парламент, но това е и мнение на институцията. Дали обаче този поглед, тези мотиви за резолюцията наистина са обективни и дали наистина изразява мнението на мнозинството? Защото управляващите казват, че това е политическа акция, че се целят извличане на политически дивиденти, говорят за предизборна пропаганда. Това са все цитати, които съм избирал от различни интервюта и които се налагат като мнение от страна на различни представители на управляващите. Антибългарска акция на социалисти, комунисти, зелени и леви либерали. Сигурно, в смисъл, много е неприятно за България, че има такова обсъждане, че ние влизаме в дневния ред на Европейския парламент с тема, която е негативна за България. От тук нататък действително започват партийните борби и боричкания. Политическа е, да, Европейския парламент, както и всеки парламент, е политически орган. Той не е експертна група. Така че очевидно, че ще има политически различия. Прави впечатление, че един от инициаторите на този дебат, господин Радан Кънев, няма да получи време за изказване от Европейската народна партия, което значи, че там ще има защита към позицията на ГЕРБ. Само че според мен това не е важното. Даже ако гледате и аргументацията, ние с последните 15 години силно получаваме доклади, в които казват направено е нещо положително, има и още да се прави. И ние 15 години казваме, това е много положителен доклад, много обективен, ние знаем какво да правим и ще продължим нататък. И в един момент трябва да го направим. Така че същите тези аргументи, аз съм ги слушал преди 10, преди 12, преди 8 години. Е, това не говори ли с известна критика и към самия Брюксел? В този смисъл не е ли прав и президентът Радев, който каза, че доклада, който четохме преди няколко дни и го тълкувах всеки както го е прочел по различен начин, както дявол Евангелието, президентът каза, че доклада всъщност е самокритика за Брюксел, самопризнание за дългогодишен провал в борбата срещу корупцията у нас. А защо Брюксел трябва да се бори с корупцията у нас? Аз мисля, че ние не трябва да чакаме всички проблеми на България да се решат от някъде. Европейския съюз има инструменти, той посочва и казва, в България има проблем. Ние от години насам казваме, да, има проблем, но вие кажете сега как да го решим.
И те започват да измислят. Променете този закон, другия закон, вижте прокуратурата, вижте съдебната система, ние го променяме и казваме, промениха. Да, нали точно това казват управляващите. Ние чуваме какво казва Венецианската комисия, следваме това, което ни се казва. Ето, те искаха да направим тези промени, те са направени. Ама борбата с корупцията не е изпълнение на препоръките на която и да било комисия, където и да било по света. Борбата с корупцията означава българските граждани да са убедени, че няма корупция. Свободата за медиите, свободата на протести, полицейското насилие са теми, които влизат в различни други доклади на кой ли не, който се занимава с тези теми. Така че тук въпросът е българското общество да се убеди, че нещата са наред, за да искаме това нещо и от нашите партньори. Очевидно, че не са наред нещата. Не е приятно за мен, е изключително неприятно, че Европейския парламент се занимава с тази тема. Това, шамар ли е това за пореден България? Път слага България в една изключително неприятна класация. Още повече, че аз съм бил на подобни дебати, примерно за Унгария, там задължително присъства премиер Орбан, независимо дали е канен или не е канен, и защитава своята позиция. Аз, доколкото разбирам, българския премиер няма да бъде на дебата тази вечер. Това оставя едно чувство, че липсват аргументи. Да, ще има депутати, които това има работата, ще защитават партийната си принадлежност, но този доклад ще ни остави един горчив вкус, независимо от коя страна, ако го гледа някой пристрастно. Не е добър за България. Да, но вижте, например, знаците, които идват да речем от ЕНП, вие преди маничко ги споменахте. Видяхме думите на господин Туск, разбираме днес, че има срещи с господин Вебер. Мислите ли, че ЕНП ще осигурят тази защита на ГЕРБ? Да, те ще защитят ГЕРБ, надали ще осигурят мнозинство, поне ако видим това, което се случва в комисията. Големите, с изключение на ЕНП парламентарни групи, на практика подкрепят тази декларация. Тук има едно противоречие. ЕНП е в много трудна позиция, която също ГЕРБ я поставя в момента. От една страна трябва да защитат своя член, който и управляваш на всичкото отгоре. От друга страна, те най-силно настояват да се обвърже отпускането на европейски средства с върховенството на закона. Нещо, което българските управляващи казват, да, окей, ние сме окей с това. Ами, като сме окей с това, значи ли, че всичко е наред с върховенството на закона в България? Смисъл това, че има прогрес и има още неща да се вършат. Нали знаете тяхната теза? Те казват, ние предлагаме реформи, но не получаваме подкрепа от тези, които ни критикуват. Ние правим нещо, но никой не ни го признава, че го правим, така най-общо казано. И по повод дори свободата на медиите казват ми, какво да направи повече държавата за това? Нали? Как да освободи медиите, да ги национализирали? Ами да попита други държави как стоят по-напред в рейтинга. Отговаря се, като се създаде по съвсем различен начин финансиране на медиите, когато не се изисква то очевидно за всеки, който се интересува как някои медии са принудени да защитават властта по една или друга видима или невидима причина. Има много начини да се направи това нещо. В смисъл, ние можем да кажем, това не ни интересува. Това е вариант. Между другото, Орбан го казва. Полша го казва. Казва, вашите критики не ни интересуват, ние имаме друг път. Другия вариант е действително да видим, че има проблем. Защото ние от една страна казваме, да, Европейския съюз много важни съвети ни дава, много ценен доклад, много обективен. От друга страна не искаме да видим, че той се основава на някакви проблеми в държавата. И действително това е вътрешен проблем, който трябва да бъде решен тук у нас, за да очакваме после, че нашите партньори ще ни повярват. Знаете ли, преди мъничко, вие казахте ми не на работа на Европейския съюз да решава проблемите с корупцията у нас. Точно така. Само, че в момента лидерът на България в Брюксел, един от лидерите на протеста, професор Минеков, също е там. Защо толкова много искаме да си покажем мръсното бельо на Брюксел? Какво очакваме? Някой отвън да ни оправи проблемите вътре? Не, напротив, то се вижда. Значи, в Брюксел няма да ни решат проблема, но там виждат много неща. В смисъл, някой, ако си мисли, че не се вижда нещата, които се случват в България, включително злоупотреби, включително липса на политическо желание действително да има независим и бърз и справедлив съдебен процес, много се лъже. Това се вижда. Така че протестите в България показват, че най-после и българските граждани ги видях. Някой казват обаче, че това е очерняне на България. Ами вижте, преди година някъде си говорих с един немски анализатор, беше тук в България и каза, в България всичко е прекрасно. Аз го питах, що така си мислиш? Той каза, защото хората не протестират. Виждаме, че по всякакви поводи има в Гърция, в Румъния, в Сърбия, в страните около нас различни протести, в Северна Македония има протести, българина много малко излиза да протестира и това създава впечатление, че ние си харесваме този начин, в който живеем. Мисля, че това не е така. Че не харесваме начинът, от който живеем? Ами, не само протестите. Вижте и проучванията, предполагам, че и изборите ще го покажат това нещо. Действително има нужда от промяна. Този начин, по който в момента се използва властта, не е добрия. Изгорени ли са
мостовете между институциите, като се фокусирахте преди маничко върху проблемите вътре в ситуацията? Никога не трябва да бъдат изгорени. Тези институции не са частна собственост на един и на друг политик, който по силата на обстоятелствата временно е в нея. Ние като граждани имаме нужда тези институции да работят, а не да си правят контра и да си правят номера един на друг. Така че, според мен, винаги трябва да има отворени канали в институциите, да има възможност за диалог, дори да има несъгласие. Важното е този диалог да е публичен, да е пред хората, да не се създава впечатление за някакви задкулисни договорки. А мислите ли, че в момента има желание изобщо за диалог между стопаните на Дондуков 1 и Дондуков 2? Не го виждам, за съжаление. Това до какво може да доведе? Ами, надали ще доведе до някакви много тежки проблеми. Действително, по-рано или по-късно в България има избори и виждаме всички, че с мъка ще дочакаме дали по-рано или редовни ще бъдат тези избори. Въпросът е, че отново оставя този горчивия вкус, че институциите влизат в битка помежду си, вместо да търсят пътя напред, вместо да търсят изхода от политическата криза. Вие виждате ли сценарий в цялата ситуация, която живеем последните няколко месеца? Не, не виждам никакъв сценарий. Нито външен, нито вътрешен. Сценаристи, кукловоди, хора с пачки. Това се говори от 30 години, как в България има едни външни или вътрешни сценаристи и правят едни страшни неща. България, за мое съжаление, голяма част от процесите са плотна импровизация. В момента също е така. Плотна импровизация? Мисля, че да. Процесът е абсолютно импровизиран. Той действително няма някакви ясни искания, освен да си отиде властта. Мислите ли обаче, че има достатъчно енергия, сила и потенциал да преобърне нещата? Това ще се види на изборите. Мисля, че той... Предсрочни или редовни? Как ви се струва? Които и да са. Аз честно ви кажа, се чудам на ГЕРБ. Те два пъти до сега си подаваха оставката по-рано. Това би успокоило. Аз не знам как си мислят, че управляват. Тя държавата в момента много трудно се управлява до изборите. Така че това, че те поддържат редовните избори, окей, тяхно решение, не мисля, че те могат да управляват ефективно. Виждаме през ден как се говори за повишаване на доходи, ще се увеличават пенсии, ще се индексират пенсиите, дават се по 50 лева. Отново влизаме във ваше поле, което прекрасно познато, бяхте и социален министър. Това как ви изглежда? Ами, изглежда ми като на предизборна кампания. Държавата, очаквам цялата зима правителството, да раздава много пари. По начина, по който се дават тези 50 лева на пенсионерите, е унизителен. Защо? Да получат заработените си пенсии, те получават някакво благодеяние от страна на министър-председателя. Освен това, цялата пенсионна система с цялата и логика отива на кино. Ако искаме да направим истинска реформа в пенсионната система, трябва да се направи нещо друго. Ако искаме ние да се борим с икономическата криза, трябва да се направи нещо друго. Планове в държавата няма. Нито имаше планове тогава, когато беше пика на коронавируса и на кризата и на затварянето на страната, когато цяла Европа имаше планове. Днес, доколкото разбирам, работодатели искат и синдикати увеличаване на тази мярка 60 на 40. Ами да, защото тя изтече онзи ден. И никой не знае какво се случва след като изтече на първи. А не, че им е харесало и че е работещо. Ами не, тя сигурно им харесва. Тя от заявените 1 милиард някъде около 30% са стигнали. Тези мерки работят, но много малко стигат до хората. И ако говорим за икономическа политика и социална, видяхме в Европа се изляха много пари в началото на кризата и сега се намаляват. България се прави обратното. Правителството си задържа парите и сега ще ги харчи през зимата, точно обратно на това, което правят европейските правителства. Тоест, прави се онези, които казват, че много малко хора са получили от парите, които са им нужни, и много повече са получили от тези, които не са имали нужда от тях. Ами, това малко и много са относителни категории. Аз гледам планове, доколкото ги има, защото много се пази правителството да няма планове. Обявиха 1 милиард. Между другото, взимат сега още 1 милиард заем от Европейската комисия за тази мярка 60 на 40. Мисля, че около 30% 6 месеца след кризата са изразходвали от тях. С това темпо тези 2 милиарда около 6 години ще ги Ние хвача. Ще продължим този икономическо-социален разговор с следващият ни събеседник, обаче с вас да се върна отново на полето на политиката, понеже с плам критикувате управляващи, да ви питам, вие опозицията къде сте? Аз и не ви ли говоря, президента, говоря изцяло от собствено име в момента и то говоря като експерт, който познава и в Европейския съюз процесите и имам някаква представа от фискална политика. Така че мога да ви кажа, че опозицията в момента е слаба. Тя не дава ясна алтернатива. Тогава, когато има дебат в Брюксел по това, че България, свободата на медиите е зле, има полицейско насилие, че корупцията не работи, че корупцията се развихрила, че съдебната система не работи, аз не виждам на опозицията алтернативата, която да каже да, това е така и ние като дойдем на власт ще направим нещо друго. Така че на мен ми липсват и управляващи, и опозиция.
финал на нашия разговор. Ако тази резолюция бъде подкрепена в четвъртък, в вида, в който към момента я познаваме, силно критична, може ли да се стигне до спиране на еврофондове? От нея не. Спирането на еврофондовете е една от важните точки в момента в дневния ред на обсъждането на бюджета дългогодишния между парламента и страните членки. Парламента иска доста по-силни мерки, Европейския парламент, за спиране на фондовете. Страните членки, понеже трябва да вземат решение с единодушие, имат една доста размита и слаба позиция. Така че нека да видим какво ще излезе. От тази резолюция не следва нищо, освен посочване с пръст. Особено посочване с пръст и част от физиономията на България навън. Добре, с интерес ще очакваме тази вечер дебатите и в четвъртък гласуването. Благодаря ви за този коментар, който направихте за нашите зрители. Останете с нас, продължаваме след малко. В студиото на Обща година вече Петър Ганев, Институт за пазарна икономика. Здравейте! Здравейте! Нито опозицията, нито управляващите са си на мястото, така да обобщим разговора, с който приключихме с предишния ни събеседник. Какво става с икономиката в такава ситуация? Икономиката също не си е на мястото, поне от средата на март. Откакто дойде извънредното положение и коронавируса, така официално. В момента има някакви признаци на възстановяване, но сме много далече от това, което сме очаквали като траектория преди коронавируса. Най-вероятно и следващата година няма да се върнем на същото място. Но със сигурност и политическите неразбори не помагат. Хората искат някакъв дългосрочен хоризонт, средносрочна рамка за бюджета или за икономиката. В тези условия е много трудно да се направи и да се направи такава, в която има доверие. Заради това политическо напрежение, всяка икономическа и социална, на всяка икономическа и социална идея се гледа с известно подозрение. Като че ли вече започнала, макар и необявено, предизборната кампания на всички? Има ли някакви промени, някакви мерки и данъци, за които ви е трудно да намерите икономическа логика и обяснение? Това, което се случва, е, че в общото цяла Европа реагира с голямо раздуване на разходите, което е логично. И ще има всички държави много високи дефицити. Това, което стана при нас, е, че ние традиционно по-мудно реагираме. Мерките, които са автоматични, например, можеш да разсрочиш своя кредит, това се случва. Но ако чакаме да структурираме нова програма през банката за развитие да се даде кредит, това отнема толкова месеца, че тя, нали, извънредното положение... Какво беше обяснено, че да, може това да се направи? По-прости мерки, като 60-40, повече заработиха, макар и далеч от тези планирани над милиарда разходи. Имате ли някакви данни, които може да ни кажете? Това, което исках да завърша, е, че всъщност ние тази година най-вероятно ще имаме най-ниския дефицит в Европа. Именно заради това, че голямото разходване може би така и не се случи и те първа се задава. А това, което стане, че следващата година нищо чудно и да се влошим и да имаме по-голям дефицит, тъй като много от обещанията ще дигнем пенсиите, ще ги индексираме, ще дадем повече на университетските преподаватели и какви ли не други. Всъщност ще натежат следващата година, когато е годината на възстановяване, надяваме се. Тоест, това вдигане на заплати, говорили за пенсии, индексации, което се говори за помощи, тоест, това не е купуване на благоразположение, както казват критиците на управляващите, то или точно това е? То винаги е купуване. Тоест, ясно е, че тогава, когато си по-щедър в разходната част, това много често се случва преди избори, то на практика е винаги политическо решение. Да, има и своите фискални основи в средносрочен план да се провежда политика, например, това, което беше обявено за двойното вдигане на заплатите на учителите в период от 4 години, нали, това е политика. Но безспорно политиците имат едно на ум за изборите и това винаги води решенията в непосредствено преди да се проведат изборите. Добре, вие казвате, това е политика, а опонентите на управляващите казват, не, напротив, продънва се бюджета. Ами, със сигурност трябва внимателно да гледаме какво се случва в бюджета, именно заради това, което казах, че всъщност следващата година можем да имаме влошаване на дефицита, вместо тази година да е тежката, пък следващата да имаме подобрение, както най-вероятно ще е цяла Европа. И може да излезем в тази парадоксална ситуация от най-нисък дефицит в годината на коронавируса. В първата година всички да твърдят, ние консолидираме, свиваме и само едва ли не България да излезе, че се разширява дефицита, пък всъщност тогава да дойдат харчовете. Но със сигурност трябва да сме внимателни, знаем, че има промени в Закона за публичните финанси по отношение на фискалните правила, където пак се отваря възможността за повече харчове. Фокусът трябва наистина да е от една страна мерки, които облекчават заради коронавируса, и от друга страна мерки, които
все пак водят до растеж. Деструктивни идеи в данъчната политика, сега да тръгнем... Кое е деструктивното? Ами да променяме... Точно в тази ситуация да променяме цялата данъчна политика, да вдигаме преки, да сваляме косвени, някакво тотално разбъркване на политиката, или просто да вдигаме данъци, например, максималния осигурителен доход, който е на практика политика, конкретно вързана с IT сектора, където е и най-динамичният сектор. Това е нещо, което не трябва да правим силно сега. Да, може да го дебатираме, но хайде да не е в годината, в която имаме най-тежък икономически спад от новата история на страната. Част от бизнеса поиска нулева ставка на данък печалба за следващите 2 години. Не искат намаляване на данък. Това добра идея ли? Как ще се отрази на бюджета? Ами в момента, като че ли има такова хвърляне на идеи, тъй като от ляво и от синдикатите се хвърлиха много данъчни идеи, съответно и бизнеса пък хвърли насрещне. Честно казвам, аз не мисля, че ще видим голяма данъчна промяна и може би не е сега момент. Да, ако може да се намалят данъци, това е хубаво, но политически много съмнявам, че се случи сега, когато има дефицит. По-скоро да гледаме да не влушим данъчната система. Един от аргументите, който бизнесът казва, че не желая да се намалява данъка, е защото не води до намаляване на крайните цени. Ние това го видяхме вече. С намаляването на ДДС-то за ресторантьорите, какво се постигна всъщност? Кара ли се бизнеса на светло? Ами това те първо ще го видим в данните. Още ли не сте го хванали? Ами не знам дали ще можем да го хванем, особено в ситуация, в която знаем какъв беше туризма през летните месеци. Факт е, че има спад в приходите от конкретно тези сектори. Имаше една справка около 20 милиона не само за летните месеци спада от различното ДДС облагане. Но положителният ефект ще е много трудно да се изчисли. И всъщност пак вървим към някаква философия на бюджета. Най-добрата философия, това, което работи, е много хора да плащат по-малко. Когато почнеш да правиш изключения, за този сектор няма, за тези няма, тогава започва да се вдигат ставките върху тези, които си плащат честно върху обичайната ставка. Хайде да видим за салдото бюджетното, какво и нужна ли е актуализация на 2020 бюджет 2020? Ами към момента отново сме в ситуация, в която е планиран дефицит около 3,5 милиарда, а за първите 9 месеца сме на излишък от около 800 милиона. Тоест тези над 4 милиарда очевидно ще бъдат харчени в края на годината. Знаем, че ноември и декември е много активен в това отношение. В някаква степен ще бъдат и на ръчно управление, както и предходните 3-4 години се случва. Аз дори съм скептичен, че те могат да бъдат похарчени в такъв мащаб, без да има някаква голяма изненада, ако няма някакъв единичен харч, но не виждам как ще успеем да стигнем до 3,5 дефицит. Тоест, по-скоро ще влеземе в рамките на това, което беше актуализацията на бюджета по време на коронавируса. Въпросът е вече какво гласуваме и какво се внася за следващата година. Трябваше ли да вземем този заем от 5 милиарда? Това беше очаквано. Наложително ли беше? Ами, вижте, когато е заложен дефицит от 3,5 милиарда, както вече казахме, то от някъде трябва да се финансира. Предстоят и някои плащания по дълга. Има и несигурност и неяснота какво се случва следващата година, дали ще има нова карантина. От тази гледна точка е една предпазливост, а именно ако можеш да изтеглиш заеми, то не е в пълния размер на това, което е позволено по бюджета. Не мисля, че това е проблема. Хората трябва да разберат, че дълга е резултат от дефицит. Няма как да се появи дълг, ако ние не правим дефицит. Да, но мнозина сега се питат за какво и трябва на държавата повече пари в момента, при положение, че има добър фискален резерв и бюджетен излишък до края. Ами те стоят в фискалния резерв. Ако не направим дефицит, те ще останат в фискалния резерв и ще стоят там за да покрият рискове от следващата година. Тоест, самото теглене на дълг не е проблем до толкова, доколкото на практика парите влизат в фискалния резерв. Въпросът е дали има дефицит, дали се разходва, дали в края на годината ще раздадем 2-3 милиарда, обикаляйки страната за различни проекти и дали тогава ще се дърпа от този дълг. Тоест има ли някакъв план? Това е основният въпрос. И има ли ще... план? Ами, тук мнения ще има различни. Мисля, че генерален план, ясно разписан, няма. Той е видимо. Особено по отношение и на това, което се очаква именно за европейските пари, които ще влезнат като отговор на коронавируса. Там със сигурност още няма ясно разписана идея, която да е одобрена от някакъв орган. Така че това и тук, между другото, играе политическата нестабилност. Как стигаме до консенсус за разходването на този европейски ресурс при положение, че нали, се говори за Велико народно събрание, за оставка, мешат се някакви теми, които са доста далече от как да отговориме на създалата се ситуация в икономиката. Много скоро ще започнем да си говорим и за бюджет 2021. За това как би трябвало да изглежда и как ще изглежда всъщност. Правят ли ви се някакви прогнози от сега?
Ами те вече се дават заявки. Някои неща ме притесниха, особено от изказване на социалния министър. Кое ви притесни? Ами едното беше идеите по отношение на пенсионната система, именно рязко вдигане на минимална пенсия, по-високо вдигане на ниски пенсии, което да, социално то е хубаво, но то в един момент почва малко да ерозира цялата пенсионна система. Тоест няма нужда да се осигурява на висока заплата, пък на тебе ти я дигат приоритетно. Другото е по отношение на помощите за деца, които да, едва ли не да отпадне доходния критерий, да се дава на всички деца. В крайна сметка, по-скоро посоката трябва да е обратната. Ако ще имаме помощи, ако даваме от общия кюб, не трябва да ги даваме на бедните, не трябва да даваме на всички. Нали? Не може детето на олигарх също да взима детски. Няма логика в това нещо. Идеи също за вдигане на максималния осигурителен праг, които са свързани, както казахме, с данъци. Тоест, има идеи, които може би социално звучат добре. Да, ако взимаш пенсия 250 и ти я направят 300, това е добра новина за теб. Но все пак трябва по някакъв начин и системата да върви в посока, в която работи, а не да отблъскваме хора от нея. Вървим към финал на разговор. Ако трябва да направим едно обобщение до тук за икономическите мерки, които бяха взети, социалните, растеж или кърпеж на икономиката? Големите мерки бяха по-скоро в запазване на положението. Тоест, ако ти имаш, не можеш да се покриеш задълженията, да отложиш своите кредити. Ако затвориш фабриката, потенциално да останат работници, да не ги уволниш. Постепенно обаче вече отиваме към други мерки. Това между другото се вижда в програмата 60-40. До сега в първите месеци взимаха, грубо казано, автомобилни заводи, които са затворили. Взимат 2-3 месеца 60-40, плащат, после получават нови поръчки от Германия и почват да работят. Сега са по-скоро други сектори, като мините, мариците, оръжейни заводи. Малко се променя фокуса и вече не е толкова вързан като че с коронавирус. Но този по-голям разговор за промяната на икономиката и да си дадем отговор на въпроса какво ще направим, за да отговорим на европейските очаквания, те първо предстоят. Имаме ли според вас някаква идея, план? План имаме. От гледна точка на трансформация на икономиката това вече се случва. То се случваше много години преди коронавируса, после да стане по-бързо. Но това, което ни спира, беше до някъде стегнато и в предния разговор и то е върховенство на закона. Там трябва план. Тъй като без върховенство на закона е някаква справедливост, ние ниските данъци не могат да ни спасят от това. Затворихме темата за правовата държава и върховенството на закона. Започнахме така и така и завършихме предаването днес. Благодаря, Петър Ганев, Институт за пазарна икономика. Така се разделяме. Ще се видим отново утре, веднага след новините в 18. Довиждане!